Прекрасни газелки, подготвила съм ви много цветни предложения. Останете с мен до края на това видео, за да ви ги покажа. Сигурна съм, че изгаряте от желание да видите какво държа в ръцете си. В момента обаче съм облечена с рокля, която е с дължина около 110 до 112 см. Кройката е права. Имаме два странични джоба, на който не му харесват момичета. Винаги може да си ги зашиете. Защото пък онези, дето искат джобчета, какво да правят? Откъде да вземат плат? Ние им го даваме, така че нека да се съобразим с всякакви желания. Роклята е памучна, акцентира освен с страхотните цветове, с които ме виждате. И за и тук тази джувка, освен че имаме щампа, имаме и зашит тюл за 3D ефект. Това предложение може да го откриете единствено и само в сайта, където да си завивки не е срамно. Задължително също така ви препоръчвам да си имате и клинче против протриване на бедра, като аз в случая съм облякла най-новото ни моделиращо клинче, което буквално ми прибира корема, стопяваме с поне 10 кг и предпазва бедрата ми от протриване. И нека, който е останал до края на това видео, да види всъщност и другите цветове как изглеждат. Изпращам ви много целувки!